Тръгнахте да присъедините България към Съветския съюз. Каква щеше да бъде съдбата ни сега? Никога не съм се стремял да присъединя България към Съветския съюз. Абсолютно никога. Но този, който беше по това време президент, държавен глава на България, ако той не направи равносметка за нашето развитие и че ние нямаме друг изход, оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера тая елементарна истина, която за съжаление не се разбрал Червенко. Той предлагаше България да се развива в селското стопанство. И нищо повече. И преработвателната промишленост. А България взема друго направление. 70 на 100 от износа на България беха електроника и машиностроение. И 30 на 100 селско стопанство в пресно и преработено състояние, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. А вие знаете ли, че сега на България говорят, че най-интелигентната нация в света е българската? Когато аз поех управлението, беха 1600 учени имаха звания, а когато напуснах 36 000. А давате ли си сметка каква част от външния дълг е натрупана благодарение на промишлеността? Вие говорите, аз ви разясних това въпрос. Аз го разясних това въпрос. Нищо подобно. Ние сме имали задължение временно, но ние сме си изплатили. Нямаше банка в света, която ако се обърнахме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни злата. Не пипнат. Само за сребро нямахме, защото електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше 2 Българи.